Хопа! Здравейте, намирам се на улица. Ето там, улица Стефан Стамболов. Да, а иначе сме на улица Христо Ботев. Натам е Христо Ботев, натам е Стефан Стамболов. Ние сме на Христо Ботев. Хоп! Ще крием този Ауди Coin. Да се го обратно. Coin. Да, и Боби снима там видео. Да. Хоп, ето вижте къде го сложих. Да, чухте Боби, който си го намери, за него си е чао!